Ако продължавате да си мислите, че Общинския съвет е нещо безобидно, чуйте това. Общинските съветници за малко да продадат пазара на града. Един от символите на Пазарджик. Общинските съветници успяха да продадат борсата на Огняново, вместо тя да бъде един актив на селото. Преди време работех в едно читалище в квартал Изток. Общината изпрати фирма, за да го ремонтира, и един ден покривът падна в резултат на ремонта. За щастие в този момент вътре нямаше никой. Ние бяхме заложници на лошия избор на общината. Хората от квартала ми помогнаха да спасим книгите. Ако стоим като заложници на лошата политика, сметищата и безводието ще достигнат и до нашия дом. Така че държавата е на хората, общината е на хората и хората определят дневния ред.